година, едно време само там имаш торта. Имаш една екторова взеха преди мене. Как се яде торта? Валката. Чакай. Вале, мъчак в носа имаш, бе. Тя е много вкусната с торта. Така е. Чинията на баба му също. Да. Поп падна голямо така. Майко, внука ти се грижи за линията ти. Да ни ядеш, че той е бяшка. На Батко, на теб тортичка. Тук слагам тиквени. Последното беше толкова голямо. Не мога да се представиш какво огромно парче на лапа. Два пъти. Помогна ли си така с... Не, с лъжицата, гледай. Още не може да го